Национален турнир по смесени бойни изкуства и граплинг ще се проведе утре във Враца. Целта на надпреварата е подбор за професионални състезатели. Организатори на турнира, който ще е в зала Вестител, са Българската федерация по шутфайтинг и ИСФА. Моята цел и моята работа винаги е била към професионалните състезатели, не към аматьорските. В нашия град преобладава повече аматьорския спорт, отколкото професионалния. И за това точно тези събития, тези малки събития, аз би ги нарекал тренировъчни събития, от тях дърпаме качествените състезатели, които да преминат от аматьорския към професионалния спорт, защото професионалният спорт е бъдещето. Аматьорския спорт е един вид тренировка, един вид изграждане на всеки един състезател, който да премине към професионалния спорт един ден. Защото според мен един състезател трябва да бъде професионален състезател, ако е с много добри качества. Затова нашата цел е точно тези турнири да може да дръпнем качествените състезатели, талантливите млади състезатели на България, да може да преминат към професионалния спорт и да израстват нагоре, за да може да представят България на всяка посока. Както обрат професионалните боксьори, обрат и Тервел Пулеви в момента, както го прави професионалния ММА боец Благо Иванов, Багата и така нататък. Това е бъдещето. Всичко друго е аматьорско, всичко друго това са турнирчета, това за мен е. Значи аматьорският турнир, аматьорско състезание, това за мен са тренировки, които са най-обикновени тренировки. За да се види качеството на един състезател, как е подготвен, нали, когато един състезател от Враца и един състезател от София се видят, те видят на това подготовка. Но когато видиш на европейската сцена, ти видиш наистина до къде си стигнал. Записването за участие и кантарът на състезателите ще са между 11 и 12 часа. След това ще бъде разяснен правилникът. Планира се състезанието да започне в 12 часа и 40 минути. То е за мъже, юноши и жени. Определените от организаторите категории са до 61, до 66, до 70, до 77, до 84, до 93 кг и тежка без ограничение в килограмите. Очаквам над 10 грама в България да дойдат. Да вземем от участие. Това е национален турнир по смесени бойни изкуства и граплинг. Ще има и граплинг също така, който ще бъде само една категория абсолютна. Президентът на ИСВА за Европа Христо Илиев съобщи, че надпреварата ще има и своята доброволческа кауза. Турнира ще има и своята благотворителна цел. Част от събраните средства ще бъдат дадени за музея на спорта във Враца, да съхраним спорта на едно място. Мисля, че всеки един турнир, всяко едно състезание трябва да бъде с благотворителна цел, защото трябва да се помага на нашия град и трябва да се правят добри неща. Организаторите на националния турнир по смесени бойни изкуства и граплинг във Враца уточниха, че входът за зрителите е свободен.